Отново сме на стадион Христо Ботев в Пловдив за второто по време на матча между съставите на Ботев и Левски. 1-0 за домакините след първата част с попадението на македонеца Бобан Гранчаров в 28-та минута. Блестящ анализ на почивката на Георги Тодоров. Много точно, кратко и ясно нашия анализатор отрази случилото се през първата част. Наистина повече единоборства, повече здрави сблъсъци в средата на терена и по-малко футбол. Две грешки в защитата на Левски. В единия случай домакините се възползваха и за това водят с 1-0, но наистина след попадението нещо в играта на сините се разстрои. Първа добра атака за Левски. Гари Родригес центрира на пътя на Роман Прохаска, застава централния защитник Сивард Спрокел. Една смяна в редиците на гостите от София. Нуно Пинто е заменен от Румен Ели. Абсолютно логична смяна от страна на Илян Илиев. Имаше картон Пинто и нямаше да е незаслужено, ако беше изгонен в средата на първата част. Видя това Илян Илиев. И на негово място Румен Ели, който по принцип е централен защитник, но ще трябва да играе в тази лява зона на отбраната на Левски. Набързо и съставите, които започнаха втората част. На вратата на Ботев е Стаховяк, пред него Христов, Спрокел, Гранчаров, Енрике, Иршак, Галчев, Огнянов, Неделев, Вандер и капитана Иван Цветков. За Левски Илиев, Мюлдер, Везелов, Милиев. Ели междувременно центриране. Станислав Ангелов се намираше на добра позиция. След това опит за изстрел от дистанция на Румен Ели не се получи. Имаше рикошет. Останалите футболисти Ангелов, Гаджев, Прохаска, Гари Родригес, Рамос и Базил де Карвалио. Още веднъж хубавите финтове на скорост на Гари Родригес, който извади топката. Там обаче Йордан Христов много добре беше прибрал навътре и с плонш успя да изчисти. Левски обаче явно е амбициран бързо да върне попадението. От началото на второто полувреме сините владеят инициативата. Прав е Георги Тодоров, че напрежението по трибуните се пренесе и долу на терена. Дано през втората част стане свидетели на още по-качествен футбол. Нищо не променя. Станимир Стоилов няма и защо да го прави в тактическата си постройка. Възползваха се напълно от статичните положения неговите футболисти. Ахилесовата пета за тима на Левски от началото на двубоя. Явно наистина центриранията пред Пламен Илиев. Не би трябвало да е така, като се замислим при статични положения е по-лесно да се покриват съперниците, защото играта в крайна сметка е спряла, а когато атаките се развиват на скорост е далеч по-трудно за бранителите, но така или иначе състава на Левски допусна някои грешки и тима на Ботев се възползва. Не, че домакините са надиграли кой знае с какво отбора на Илян Илиев, но водят в резултата и Левски ще се опита да отговори. Владимир Гаджев позабави се. Гари Родригес чакаше подаване. Сивард Спрокел притиснат от Гаджев. Задържа топката Сивард Спрокел, избяга му, претендира, че е бил блъснат. Нищо подобно. Сам си е виновен централният защитник. Може би трябваше по-рано да изчисти в тъч. И Владимир Гаджев печели го в удар за Левски в ляво от вратата на Адам Стаховяк. Минутата е 49-та. Търсят позиция в наказателното поле и Румен Ели и Базил де Карвалио. Там е и централният бранител Йордан Милиев. Ето го и подаването на Гачев. Право в ръцете на Стаховяк. Ще успеят ли да организират бърза контратака пловдивчани? Стартират такава в дясно. Нямаше засада и това е възможност за втори гол. Как ще се развие атаката в наказателното поле? Изстрел на Тодор Неделев над гредата на Пламен Илиев. Това беше страхотен шанс. Имаше и през първото полувреме Неделев възможност да направи резултата 2-0. Отново футболист на Левски покри. Сякаш Прохаска беше това. Или по-скоро Везелов. Не, Роман Прохаска е футболистът на Левски. Отново си нагласи топката на левия крак. Беше много по-удобно да стреля с десния в случая Тодор Неделев. Имаше едно такова положение през първата част, когато Неделев отново шутира с удобния си ляв крак. Но интересно ще е да видим как Румен Ели, който е далеч по-тромав от Тодор Неделев, ще намери начин да го спре на фланга, защото състава на Ботев явно ще разчита на това. Спечели единоборството французина. А мен лично ми се стори, че Тодор Неделев беше в положение на засада при подаването към него. Може би ще трябва да видим още едно повторение. Размина му се на Пламен Илиев след неточния изстрел на Тодор Неделев. Ели към Прохаска. Станислав Ангелов. Дъсли Мюлдер.
Има много свободно пространство пред себе си. Никой не го посреща, но Дъстин Мюлдер дава в дясно, където е Гари Родригес. Центриране на Родригес. Отскочен е Кристовал Рамос. И отново опит за подаване зад гърба на защитата. Иван Цветков спринтира. Излиза обаче на време Пламен Илиев. Аплодисменти за вратаря на Левски, който следеше отблизо ситуацията. А сега няма да върне топката на време. Тъче да бъде изпълнен. Още веднъж положението с участието на Тодор Неделев, чийто удар мина високо над вратата. И недоволството на Илян Илиев в последствие. Едва ли може да е доволен Илян Илиев от представянето на своите футболисти в защита. Да, една необяснима несигурност на карето защитници на Илян Илиев. А още веднъж много добре се намеси Пламен Илиев, след което погледна и реши да не рискува, да остави топката в тъч. Коригира грешката на бранителите пред себе си, а получи жълт картон за забавянето на играта. Базил де Карвалио много добре остави топката за Владимир Гаджев, който напредва. Сега получава подкрепа от Кристовал Рамос. Нямаше нарушение. Според Станислав Тодоров играта продължава. Дъстин Мюлдер обаче изпреварва Вандер Виера и сега беше изблъскан, може би, с ръка от Артур Енрике. Трябва да видим още веднъж тази ситуация. Стори мисля, че послужи с ръка. Левият крайен защитник на Ботев. Беше леко побутване. Беше набрал скорост Мюлдер. Да, трябваше Станислав Тодоров да отсъди нарушение тук, защото при всяко докосване, когато си набрал скорост и си изкаран от равновесие, няма как да продължиш атаката. Дъстин Мюлдер определено беше фаулиран. Поредното нарушение. Станислав Ангелов се извинява на Борис Галчев за влизането си. Капитана на Левски също трябва да е внимателен, защото и той има жълт картон. Артур Енрике. Подаването е към Мариан Огнянов. Хладнокръвно Милиев с глава към Пламен Илиев. Нещата по трибуните вече изглеждат наред. Но няма ексцесии през второто по време и да се съсредоточим върху това, което показват двата отбора долу на терена. Хубаво е наистина, че феновете се успокоиха. Сега насочваме изцяло вниманието си към случващото се на терена. Определено увеличиха темпото и двата отбора през втората част. Ботев се ориентира към игра на контратака с дълги подавания за Вандери и Тодор Неделев, който наистина има предимство и като скорост, и като техника спрямо Румен Или. Там и подсигуряването от страна на Везелов ще трябва да бъде на ниво, ако не искат сините да допуснат нов гол. Абсолютно всички футболисти на Ботев в собствената си половина, около центъра само Иван Цветков, който сега вече влиза в половината на Ботев Пловдив. Много добре са затворили пространствата. Йордан Христов е активен. Стреми се да стои близо и до Гари Родригес през първото полувреме и до Кристовал Рамос, който премина в лявата зона. Размениха позициите си. Милиев именно за Родригес. Артур Енрике с глава успява да овладее към Бобан Гранчаров. И нарушение срещу Мариан Огнянов. Безкомпромисен Димитър Везелов. Ували на тревата Мариан Огнянов. Борис Галчев ще изпълнява. Мариан Огнянов завърза обувката си. Галчев отказа се да търси с късо подаване. Мариан Огнянов предпочете да комбинира с Вандер. Нищо не произлезе от атаката на Ботев. Дръпнаха се футболистите на Станимир Стоилов. Прибраха се в своята половина. Ще чакат своя момент на контра. Отличен шпагат на Йордан Христов. Много чисто в краката на Румен Ели. Добре се допълват на фланга Йордан Христов и Тодор Неделев. Показват взаимопомощ. Вандер, Дъстин Мюлдер чисто му отнема. Гари Родригес.
стана много ясно какво точно се опита да направи холандеца. Борис Галчев, срещу него е Станислав Ангелов. Преса от страна на гостите. От кръка на Ангелов, тъч за състава на Ботев. Без да бързат, домакините ще подновят играта със странично хвърляне. А Илян Илиев продължава да дава необходимите указания на своя отбор с мощни подвиквания край тъч линията. Сега обяснява нещо на Дъсли Мюлдер, като Димитър Везелов изнася. Кристовал Рамос. Много хубаво влезе навътре на Кристовал Рамос, за да освободи зоната на Румен Али, който веднага се втурна напред. Ориентираха се обаче футболистите на Ботев и Тодор Неделев спира французина. Опитват се да убият темпото домакините. Успяха да отнемат Неделев и Иван Цветков. Ето това е силата на Цветков, да отвори пространства за фланговите футболисти. Прави го Вандер Виера. Набира скорост, продължава да дриблира сам, фаулиране, след което даде авантажа в първия момент Станислав Тодоров. Много правилно обаче изчака ситуацията и видя, че е по-добре да отсъди нарушение. Жълт картон за Йордан Милиев. А това ще бъде много опасно, някъде около 20 метра до гол линията на Пламен Илиев, като на шега преодоля няколко бранители на съперника Вандер Виера и за Йордан Милиев нямаше друга опция, освен да го спре с нарушение. Знатен шанс за Ботев Пловдив в 57-та минута. 1-1, Вандер срещу Йордан Милиев, въпреки че може би Роман Прохаска щеше да настигне Вандер. Йордан Милиев посегна за топката и фаулира своя съперник. Топката е разположена точно на дъгата на наказателното поле. В състава на Ботев има достатъчно добри изпълнители на преки свободни удари. Един от тях е Борис Галчев. Иван Цветков също умее да стреля добре от такива позиции. На Станислав Тодоров дърпа малко по-назад стената. Това е много добра възможност за домакините да стигнат до втори гол в 58-та минута. Точно Галчев следи камерата. Навярно той ще е изпълнителя. Усъвършенства се много Борис Галчев в изпълнението на пряк свободни удари. Но в последно време стана един от основните изпълнители. Ето го и сигнала. Борис Галчев, изстрел и града. Нов добър шанс за Ботев Пловдив и късмета. Този път е на страната на Пламен Илиев. Добра постановка на удара. Без засилка не успя да избие и Пламен Илиев. Може да бъде благодарен в случая, че късмета наистина го покри. А Ботев със сигурност се опитва да реши всичко с втори гол. Прохаска. Вдясно е Гари Родригес. Беше задържан Дъсли Мюлдер. Играта продължава. Родригес. С едно докосване Станислав Ангелов към Роман Прохаска. Той центрира в наказателното поле. И Йордан Христов успява да изчисти. Продължава битката на Везелов с Цветков. Ангелов. Вляво сам е Гаджев. Има възможност да стреля. Много добре е видял вляво стартиращия Румен Али. Центриране. Гари Родригес играе с топката. Връща назад. След което удар по посока рикошет на вратата на домакините. Намесва се Стаховяк. Играта продължава. Няма сигнал на съдиите. Кристовал Рамос. Прохаска. Вярно ще се съгласиш, Илияне, но през второто полувреме наблюдаваме много качествен футбол. Точно така е, това е самата истина. Отвори се матча. Гостите трябва да предприемат рискове, за да стигнат до изравнителен гол. Това ще отвори пространство в тяхната защита. Домакините са особено опасни, когато владеят топката на скорост. Сега Станислав Ангелов вдига безпомощно ръце, спринтира към него Станислав Тодоров. Показва му жълт картон. Това е втори жълт картон за Станислав Ангелов, респективно червен. Така капитана на Левски оставя отбора си с 10 души на терена в изключително важен, бих казал фундаментален момент, точно когато Левски тръгна да натиска съперника си. Станислав Ангелов получава червен картон за нарушение, което извърши край тъч линията, опитвайки се да спре контра на Ботев Пловдив. Илян Илиев изглежда умислен. А ние чакаме повторението, за да видим още веднъж ситуацията. Ето го и него. Опита се да играе рамо в рамо Станислав Ангелов, но закъсня. Йордан Христов беше съборен. Това всичко друго Ангелов извърши още едно нарушение преди около 7-8 минути, което беше на границата. Този път Станислав Тодоров не го пожали. Лошо гледа и Тодор Батков.
Ужасяващ следобед към този момент за всички, които обичат Левски. А на почивката анализатора на Нюса на футболно първенство Георги Тодоров сподели, че по начина, по който се развиват двубоя, едва ли ще завършат в пълен състав двата отбора. Ето, че тази прогноза се сбъдна. И за Левски става много сложно. Центриране в наказателното поле. Отново Сивар Спрокиев надскача бранителите в синьо. Този път Дъстин Мюлдър, неговия сънародник, не успя да го спре. Топката премина покрай вратата на Пламен Илиев. Още веднъж балонното центриране. Сивар Спрокиев успя да играе с глава. Базил де Карвалио и Дъстин Мюлдър не покриха както трябва Сивар Спрокиев. Да се наложи Пламен Илиев да се намесва. Гранчаров отново надскочи де Карвалио. Пламен Илиев. Да, връщайки се към червения картон на Станислав Ангелов. Можем да кажем, че картона не беше толкова заради това, че фаула му беше груб, а по-скоро тактически. Преди това Станислав Ангелов извърши още едно нарушение в рамките на няколко минути. Станислав Тодоров нямаше какво друго да стори, освен да го изгони. Борис Галчев. Иван Цветков. Вандер чака подаване, получава. Задържа бразилеца. Това не е проблем за него, предвид изящната му техника. Дъстин Мюлдър се опитва да го спре. Вандер обаче се измъкне от холандеца в последния момент. Шпагат на десния бранител. Оказва се, че Вандер е докоснал последен топката. Точно така. И тук правилно решение. Ще има удар от вратата. Спрокел силно напред, но колкото силно, толкова и неточно. Бърза Руменели. Сложно става, на върха остава Базил де Карвалио. Сега голямата тежест ще падне върху Роман Прохаска и Владимир Гаджев, който ще трябва леко да се върне, за да помага на Словака в центъра на терена. Ще чудно Илян Илиев да сегне към смените. Гари Родригес в битка с Ерике. Отново бразилецът се освобождава, фаулиране. А Илян Илиев започва да репликира всяко едно решение на Станислав Тодоров, който го предупреждава. Какви са опциите пред треньора на сините? На резервната му скамейка са Рене Михелич, Стефан Велев, Даниел Димов, Илян Йорданов и Жоал Силва. Много тежък момент за Левски беше изгонен Станислав Ангелов. Така че ако имало някакъв вариант за офанзивна смяна, имам предвид пускането на терена на Илян Йорданов или пък Жоал Силва, сега Илян Илиев ще трябва да подходи по друг начин, но предстои да разберем какво ще се случи. Мариан Огнянов с добро подаване. Атаката на Ботев изглежда опасна. Пас към непокрития Иван Цветков, който шутира от волей и прави резултата 2-0. Много красив момент. Ботев до голяма степен предрешава изхода на матча. Хубаво подаване към Иван Цветков, който намери топката от движение и буквално разстреля Пламен Илиев. Така Ботев Левски 2-0. Не случайно режисьора на предаването ни показа Тодор Батков. Иван Цветков беше изгонен от Левски, от ръководството на сините и сега сладко отмъщение за опитният нападател, който реализира фамозен, изключителен удар от движение. Отново Тодор Неделев не беше убедителен с оглед на това, че си нагласеше топката на левия крак. В случая обаче неговото решение се оказа правилно. Пасът към Цветков го остави в отлична позиция. Още веднъж ето го подаването. Много добре видя включването на Цветков, който не му мисли много и разстреля наистина Пламен Илиев. От тук нататък какво ли ще реши Илян Илиев? Защото с човек по-малко с 2 гола пасив става наистина почти невъзможно за Левски. С външен фаул намери топката Иван Цветков. Аплодисменти трябва да даде Станимир Стоилов и на Тодор Неделев, защото той събра 3 футболисти на Левски около себе си. По този начин освободи периметър за Иван Цветков. Съвсем сам, абсолютно непокрит. Имаше достатъчно време да помисли какво да прави и взе най-правилното решение. Безапелационен удар в мрежата на Пламен Илиев. До края на срещата има достатъчно време. Станимир Стоилов също може да се каже, че взима
частичен реванш от отбора, с който постигна най-големите успехи в своята треньорска кариера. Не се разделиха особено дружелюбно с Тодор Батков. Домакините владеят. Няма за къде да бързат жълточерните. Мачът се развива повече от добре за тях. Румен Ели пресича паса. След това Прохаска не можа да продължи към Владимир Гаджев. Виждаме и Наско Сираков, то си изказва много ласкаво. Нещо нетипично за него за представянето на Левски срещу Черноморец. Сега обаче със сигурност ще бъде критичен. Ботев отново атакува и се чувства много спокойно, много уютно след като на няколко пъти замириса на гол пред Пламен Илиев. Веднъж и гредата беше на негова страна. Ботев кара втория си гол. Сега спокойно организира поредната си атака. Този път се намеси Дъстин Мюлдър. Не е напуснала топката. Галчев страшно много работа свърши. Борис Галчев. Този път Мюлдър се върна и чисто му отне. И това е глупост от страна на Галчев. Той има и жълт картон и трябва повече да внимава, защото при това нарушение трябва да го видим още веднъж. Може да получи и втори жълт. Ето как загуби първо единоборството Борис Галчев и след това фаулира Дъстин Мюлдър. Абсолютно ненужно нарушение край тъчлината. След това посегна и с бутоните. Трябва да е доволен Галчев, че остава на терена. Илян Илиев, точно за това са неговите претенции за втори жълт картон на Борис Галчев, за да може двата тима да останат с по 10 души. Станислав Тодоров ужали Борис Галчев. А Станимир Стоилов се опитва да успокои дефанзивния си халф. Прохаска. Гари Родригес. Бобан Гранчаров срещу него. Гари Родригес е много по-бърз, много по-маневрен от Гранчаров, но на пътя на Родригес застана Борис Галчев. Отличен шест за Галчев в дефанзивен план. Виждаме, че Жоал Сила вече до Илян Илиев. Опциите са не повече от две. Владимир Гаджев да напусне или пък Базил де Карвалио, но по-скоро ще бъде полузащитника. Сега центриране в наказателното поле. Стаховяк успява да избие, след което Неделев се измъква от Румен Ели. Или по-скоро Рамос, да. Кристовал Рамос извърши нарушение. Жълт картон и за португалеца. Много станаха картоните, но в голямата си част бяха показани правилно. Станислав Тодоров не прощава. Закъснява намеса на Кристовал Рамос. Нарушение срещу Тодор Неделев и жълт картон. Илян Илиев дава последни указания на Жоал Силва преди нападателя да влезе на терена. Гранчаров към Сивърт Спрокел. Йордан Христов карва топката в средата на терена. Спрокел. Дълго подаване към Неделев. Неточно. Тъч за Левски. Илиян Йорданов също е опция за Илян Илиев. Румен Ели. Удобен момент. Смяната да бъде извършена. Жоал Силва се появява на терена вместо Владимир Гаджев, както и Мартин предположи. Всичко или нищо. Такава ще е тактиката на Илян Илиев до края на срещата. Той вече няма какво да губи. Отбора му изостава с 0-2. Халф за нападател. Така Жоал Силва и Базил де Карвалио ще застанат един до друг. Естествено ще настъпят леки преустройства в схемата на игра на Левски. С трима полузащитници ще заиграят сините. Това са Кристовал Рамос, Роман Прохаска и Гари Родригес. Иван Цветков прави каквото си иска. Не мина подаването му към Мариан Огнянов. С огромна лекота играе Иван Цветков.
прекали в тази ситуация и логично загуби. Кристовал Рамос много бързо премина в половината на съперника. Базил де Карвалио сега с доста усилия успя да овладее, получава подкрепата на Ели, именно към французина. Подаването, центриране за Жоао Силва. Пред него застана Сивар Спрокил, до толкова доколкото да му попречи, иначе подаването на Ели беше много добро към Жоао Силва. Именно към португалеца беше насочена топката, той играе много добре с глава. Страхотен мал шанс за Жоао Силва, че Базил де Карвалио се намира в превъзходна форма, иначе наистина класа е Жоао Силва, загадна за огромния си потенциал в края на първия полусезон, но не му се иска на Илиян Илиев да променя схемата, която що гол вървеше до този момент. 20 минути до края на редовните 90. Ботев Пловдив, Левски 2-0 с попаденията на Гранчаров и Иван Цветков. Ерике, Иршак. Няма нарушение на Милдер. 4 защитници, 3 халфове и 2 нападатели за отбора на Левски, след като Станислав Ангелов беше отстранен от игра. Подаване към Румен Ели. Много неприятен сблъсък край тъч линията. Дано няма нищо сериозно с левия бек в синьо. Ще има, навярно, жълт картон за Йордан Христов. Точно така. Казва, че се опитал да играе за топката. Спорението обаче показва друго. Положение за гостуващия отбор в 72-та минута. Ето от такива ситуации трябва да се възползват сините. При наличието на Базил де Карвалио, при наличието на Жоао Силва, които умеят да играят превъзходно на втория етаж. Центриране. Високия Бобан Гранчаров отново над всички във въздуха и контратака на Ботев. Паса беше към Вандер. Той се опита да продължи за Борис Галчев. Безуспешно. Добра намеса на Дъсли Мюлдър, който много предвидливо се върна. Успя да настигне Вандер Виера, защото ставаше много опасно за Пламен Илиев. Спира да дава указания Илиян Илиев, но нещата не се получават. За разлика от първия мач с Черноморец, когато Левски показа добра успеваемост. Сега пуснаха твърде много положения. Освен двата гола имаше поне още 3-4 добри възможности за домакините от Ботев. Изключителна тактическа дисциплина. Нито за миг не нарушиха подредбата си домакините до тази 73-4 вече минута, която тече. Много агресивни, както и в случая Мариан Огнянов, се опитват се за всяка първа топка да бият своите съперници. Гари Родригес стреми се да е плътно, близо до него, още при поемането Артур Енрике, което срещу бързи футболисти като Родригес е правилната тактика. Бързо скъсяват дистанцията футболистите на Стемир Стоилов спрямо тези на Илиян Илиев. Ето и сега Дъсли Мюлдър подава към Гари Родригес. Той е затворен на фланга. Смътва се обаче Гари Родригес. Подава към Базил де Карвалио. Той може да шутира, прави го безкрайно, не точно. Топката, струва ми се, излезе в тъч. Не можа да свие на Базил де Карвалио и да намери обратния ъгъл на вратата, пазена от Адам Стаховяк. Ядосва се неговия колега Пламен Илиев. Йордан Христов. Отборните аплодисменти. Феновете на Ботев изпълнява страничното хвърляне. Борис Галчев хвърля се смело на шпагат. Спревари Прохаска. Йордан Милиев. Високо подаване. Безнадежна е тази топка за Жоао Силва. Още повече, че на гърба си имаше човек в лицето на македонеца Бобан Гранчаров. Много висока оценка заслужава за представянето си Гранчаров и то не само заради гола, който реализира. Абсолютно съм съгласен. Безпогрешен Бобан Гранчаров. Страхотно представяне. Имаше някои неубедителни изяви в предишните мачове на Ботев, но днес е безупречен.
А с очертаващата се победа Ботев ще събере 32 точки и ще се изравни с Литекс. Литекс, който в 18 часа приема на градския стадион в Ловеч състава на Локомотив Пловдив. Матч, който ще имате възможност да наблюдавате пряко в ефира на Нюс 7. Затова обаче по-късно, защото Ботев отново атакува. Беше спрян Мариан Огнянов. Затвориха мача домакините, казано на футболен език. Йордан Христов. Опита за центриране. Получи се обаче удар. Пламен Илиев внимаваше със сетни усилия. С една ръка успява да избие във ъглов удар. Добре напредна Йордан Христов. Изостана Иван Цветков. Струва мисля, че имаше и рикошет. Това едва ли има чак такова съществено значение. Намесата на Пламен Илиев беше от висока класа. Ъглов удар в ляво от вратата му. Хубаво центриране отново към Бобан Гранчаров. Този път Милиев се намеси много добре. Не знам защо, но страхотна паника при всяко едно центриране в наказателното поле. Усетиха се и домакините. Започнаха все по-често да изсипват топката пред Пламен Илиев. Нов ъглов удар отново в дясно по нападението на пловдивчани. Иван Цветков е застанал пред Пламен Илиев да му пречи и този път подаването не беше много добро. Тодор Неделев в близък план се стара и младия полузащитник на Ботев Пловдив. Асистенция за гола на Иван Цветков. Пламен Илиев нямаше какво да направи и при двете попадения. Виждаме притежанието леко в полза на Левски. Резултат обаче е в полза на Ботев. По-добра ефективност демонстрираха домакините. Заслужено водят. Топка за Базил де Карвалио. Сивърс Прокил е срещу него. Йордан Христов. Ето и съотношението с жълтите картони. Подаване към Вандер. Пламен Илиев пресича паса за бразилеца. След което бърза да постави началото на контратака за своя отбор. Иван Цветков. Реши да играе сам Иван Цветков. Излишно задържа. Съвсем свободен. В ляво беше Вандер. След това капитана на Ботев фаулира Дъсли Милдер. Малко повече от 10 минути до края на редовните 90. Ботев Пловдив продължава да води с 2-0 срещу Левски в дербито на 17-я кръг в Нюс 7 футболно първенство. Кристовал Рамос към Прохаска. Жоал Силва показва на своите колеги от защитата да го търсят с дълга топка. Трудно е с човек по-малко на терена да се задържи, да се изтеглят малко по-напред играчите на Станимир Стоилов. Още по времето, когато беше треньор на Левски, Стоилов залагаше на тактическата дисциплина и това му донесе онези големи успехи. Сега се опитва да проповядва идеите си в Ботев Пловдив. Залагаше и на постепенното изнасяне на топката. Абсолютно същия стил виждаме и сега от страна на Ботев. Левски е принуден с тези дълги топки да търси двамата мощни централни нападатели. Върнал се Кристовал Рамос в ляво. Румен Ели именно към французина изпратена топката. Сега поглежда към наказателното поле. Получава все пак Базил де Карвалио. Отново Румен Ели. Центриране по земя. Йордан Христов на пътя на топката. След което Христов много добре намери Тодор Неделев. Брилянтна техника на полузащитника. Хубав поглед. Но подаването не намери Иван Цветков. Тръгна му и на Тодор Неделев. От това спечели играта на Ботев. В този момент, навярно, в лагера на шампиона Лудогорец потриват доволно ръце. Лудогорец, който утре в 18 часа на стадион Берой излиза срещу Берой Стара Загора. Много интересен матч. Отново в ефира на Нюс 7. Сипана топка без проблеми за Адам Стаховяк. Илян Йорданов се подготвя да се появи на терена. Ще извърши третата си и последна смяна Илян Илиев.
временно е спрян, защото футболист на Ботев е пострадал. Превива се Тодор Неделев. Казва, че едва ли ще успее да продължи. Може би Станимир Стоилов трябва да го замени. Да видим, нека не бързаме. Активизираха се феновете на Левски. Те трябва да дадат сили на своите любимци за един последен финален щурм към вратата на Адам Стаховяк. Изпуснаха момента играчите на Илян Илиев през първото по време, когато имаха известно превъзходство, когато задържаха топката в средата на терена, когато бяха на път да спечелят тази толкова важна зона. И точно тогава дойде гола на македонеца Гранчаров и нещата се обърнаха. Не се ориентираха. Имаха веднъж възможност да се справят с Бобан Гранчаров. Той имаше добър шанс да отбележи. Не го направи. И след това коренно по абсолютно същия начин топката беше изпратена Бобан Гранчаров. Това остана незабелязано от отбранителите на Левски, след което падна първия гол, а оттам се обърка абсолютно всичко. Иначе до гола Левски стоеше може би с една идея по-добре от своя съперник. Ще има смяна и в състава на Ботев. Това е Костадин Дяков, бившия футболист на Черноморец. Влиза в игра на мястото на Тодор Неделев. Кристовал Рамос пък отстъпи своето място на Илян Йорданов под аплодисментите на публиката. Тодор Неделев излиза. Явно е получил някаква контузия. Листа на Ботев. Много голям любимец е той на Станимир Стоилов. В интервю преди началото на пролетния полусезон Стоилов заяви, че от него започва изграждането на състава на Ботев. Поредното здраво единоборство с участието на Гари Родригес. Проблеми за Борис Галчев, който беше връхлетян от своя съотборник Бобан Гранчаров. Всяка топка се опитва да вземе македонеца. С огромно желание действа. Държи се за главата Борис Галчев. Гранчаров сгази и Родригес и Галчев, като валяк е македонеца. Удобен момент да видим втория гол. Страхотното изпълнение на Иван Цветков. Със сигурност ще влезе в класацията топ 3 на головете на сайта agrupa.news7.bg, където феновете определят кой да спечели приза. Журналистите пък определят играч номер 1 на изминалия кръг. Армандо Ваюши от Литекс е първият победител в тази класация. Започна и бавенето на играта. Именно Бобан Гранчаров на земята. В последните минути почти не се играе футбол. Това е добре за домакините и лошо за гостите. Адам Стаховяк. Спускането на терена на Костадин Дяков. Стоилов също показва своите намерения да затвори още по-добре постъпите към вратата на Адам Стаховяк. Костадин Дяков е с далеч по-дефанзивни функции от тези на Тодор Неделев. Йордан Милиев. Топка за Де Карвалио, той остава под нея. Атаката на Левски обаче продължава. Изчистена топка. Вандер към Галчев. Той прибърза с подаването. Това игра за първа топка Везелов, след което Галчев изпраща топката в тъч. Милдер, Милиев. Везелов. Румен Ели отваря на фланга. Везелов предпочита комбинация с Милиев. Поредната изсипана топка пред наказателното поле на пловдивчани не представлява проблем за жълточерната отбрана. Жоал Силва, вижте къде се изтеглил. Няколко метра назад, за да получи топката, да я отиграе. Да комбинира в дясно от себе си с Гари Родригес, който навлиза в наказателното поле. Остро прострелно центриране на Гари Родригес. Много интересен футболист. Чудесна взривна сила. Как само спринтира от място. Поведе топката, беше елиминиран Артур Енрике. И отново там, където трябва, е Бобан Гранчаров. Илян Йорданов беше оставен сам на далечната града. И ако топката беше стигнала до него, това щеше да бъде гол. Дали не получи комоцио Бобан Гранчаров. След равностойното първо полувреме между двата отбора, през втората част, особено след изгонването на Станислав Ангелов,
За състава на Илян Илиев стана невъзможно да търси нещо повече от този двубой, освен по-почетна загуба. Малко по-късно падна и попадението на Иван Цветков. Резултата стана 2-0. Ето го хубавия рейд на Гари Родригес и острото центриране. Базил де Карвалио беше покрит от Сивърт Спрокил, а зад него Илян Йорданов чакаше подаването. Временно числено равенство на терена, защото Бобан Гранчаров е извън игра. В 86-та минута. Станислав Тодоров ще изнесе лекция на футболистите как трябва да се държат в наказателното поле, да не използват ръцете си. Това едва ли ще стане. Все пак центриране на Илян Йорданов. Остана на гол линията Адам Стаховяк. Няколко футболисти се разминават с топката и това ще бъде корнер. Имат претенции домакините. Румен Ели си ядосва. Той беше най-близо до гола. Още веднъж центрирането. Де Карвалио отново под топката. Румен Ели игра с глава. Дали някой от играчите на Ботев не докосна последен топката, не се вижда много добре. Така или иначе корнер за отбора на Левски. Иршак беше покрил Румен Ели. Свърши добра работа чешкият полузащитник на Ботев. Центриране към Дъсти Мюлдер, насочена топката и възможност за контра на Ботев. Добре се развива нападението на жълто-черните. Подаване от дълбочина. Връщат се сините защитници. Това беше добър шанс. Пламен Илиев лови. Константин Дяков не от най-бързите футболисти. Победа си с външен фалц. Добре го затвори Роман Прохаска. След това и Гари Родригес се притече на помощ. Прибра топката Константин Дяков, но след това нямаше как да отправи удар по посока вратата на Пламен Илиев, а феновете на Ботев вече предвкусват очертаващите се 3 точки. Йордан Милиев. Костов ще бъде смяната на Станимир Стоилов. Играва се двубоя. Румен Ели вече въобще не мисли за защита. Все по-често участва в атаките на Левски и това е нормално предвид развоя на матча. Добре дошли в Ада. Такъв транспарант издигнаха феновете на Ботев. Приключила опасността за Адам Стаховяк. Иван Цветков. Отлична работа в защита за отбора на Левски. Подаването към Мариан Огнянов в първия момент не мина. Чак след това юношата на сините играе с топката. Търси си позиция за да стреля. Отказа се от директен удар Мариан Огнянов. Влиза в комбинация с Вандер. Има вдигнат факт за засада. Всичко беше в реда на нещата. След това обаче Иршак се оказа зад отбраната. Вандер Виейра отстъпва своето място на Станислав Костов. Станислав Тодоров подканва бразилеца да излезе малко по-бързичко. Може да се каже, че Станимир Стоилов излъга Илян Илиев. По-добра тактическа дисциплина на домакините. Възползваха се от шансовете, които се откриха пред Пламен Илиев. Левски също имаше няколко възможности през първото полувреме. Те обаче не завършиха с гол. Базил де Карвалио напълно обезличен от македонеца Бобан Гранчаров. Дъсти Мюлдер. Много търси де Карвалио. Този път Сивърт Спрокил е срещу него. Адам Стаховяк излиза. Имат претенции за дуспа на футболистите на Левски.
Адам Стаковяк показва, че е играл чисто, а ние чакаме повторението. Ето го и него. Въобще не може да говорим за Дуспа. Жал Силва просто си поведе лошо топката и побърза да падне, без да има никакво съприкосновение с вратаря на Ботев. Дигнати ръце в страни на Адам Стаковяк. Хитро отигра положението вратаря на Ботев. Въобще не посегна. Нямаше никакъв контакт. Така и липсаха основания на Станислав Тодоров да отсъди най-тежкото наказание във футбола. Вече сме в допълнителното време. Мариан Огнянов. Мюлдер. Артур Енрике. Милиев. Пламен Илиев силно към Базил де Карвалио. И пак надигран от Гранчаров. Такива топки, както вече стана дума, са много трудни за отиграване. Нарушение срещу Борис Галчев. Иван Цветков връща играта в дясно, където е Йордан Христов. Спрокел. Феновете на Ботев развяват знамената. Смълчани са привържениците на Левски. Официалната ложа. Ботев атакува отново. Чрез Иван Цветков. Ботев ще прекъсне негативната серия срещу отбора на Левски. От 16 години без победа. Ето, че футболистите на Станимир Стоилов по всичко изглежда ще спечелят срещу сините днес. Подаване към Гари Родригес. Изпреварен за първата топка. Огнянов. Може би последна атака за гостуващия отбор. Пас в ляво. Иска топката Гари Родригес. Базил де Карвалио няма да може да стигне до нея. И контра на Ботев. Мариан Огнянов. Хубав поглед върху играта. Обръща фронта на атаката в ляво, където е свежия Костов. Той обаче е спрян много чисто и авторитетно от Дъсли Мюлдер. Де Карвалио. Нямаше никакви шансове пред Базил де Карвалио днес. Това е всичко. Последен съдийски сигнал на шуменския рефер Станислав Тодоров. Разочарование за собственика на сините Тодор Батков, който напуска стадиона с наведена глава. Левски загуби с 0-2 гостуването си в Пловдив. Така, жълточерните събраха 31 точки. Литекс, припомням ви, играе по-късно днес срещу един опонент, който може до някаква степен да затрудни Ловчан и това е тима на Локомотив Пловдив. А тази среща ще имате възможност да наблюдавате пряко в ефира на Нюс 7. За вас този матч коментираха Илян Енев и Мартин Толанов. Вие обаче не бързайте да сменяте канала, защото предстои най-интересното. Следват отзивите от този матч. Разговаряме с наставника на гостите Илян Илиев. Господин Илиев, къде Левски загуби този двубой и доколко се оказа важен момента с червения картон на Станислав Ангелов? Вижте, мисля, че Ботев не излъга, мога така да кажем. Беше ни предоставя инициативата и ни демнеше на контра. Това е фал, който допуснахме при първия гол. Окей, става такива ситуации, макар че не трябва да се случат, но се случиха. След това Ботев приеха в своята половина и мисля, че при нас проблема беше, че малко повече няколко човека, и то основни хора, малко повече напрежение им дойде в матча. Тут са само един обикновен матч. Окей, голям заряд, цяла седмица се пишеше, но трябва малко прегоряхме сякаш няколко човека и това напрежение, което според мен излишно беше и пред двата отбора, но при нас се показва завършващата фаза, тъй като имахме доста ситуации,
и първото по време, и второто се зане добре до фланга, но не можахме да завършим добре атаки. В действителност Базил Де Карвалио беше напълно неутрализиран днес. Ами вижте, е неутрализиран. Той стигна достатъчно топко, но и при него аз говорихме през седмицата. Не трябваше там, нали, вкара, реши предния матч и може би мисля, че нали, ще се повтори също и беше на обратната крайност, но така че не... принципно, ако смятате да критикувам футболистите, аз не се срамувам от футболистите, просто дадоха всичко на този етап. Дори след изгонването се опитахме да променим нещо, но казах, Ботев така доста добре тактически изигра матча и както ви казах в началото, в кавички не излъга и взема победата. Господин Илиев, много ми се иска за финал да ви помоля да коментирате това, което се случи по трибуните през първото по време. Истински футболен празник, много хора, хубав матч, но в крайна сметка до някъде това беше помрачено. Как ви се струва? Вижте, аз точно тогава вече не съм видял точно какво е ставало, тъй като имахме доста работа да говорим с футболистите. Казвам още веднъж, дигаме главата, има мачове пред нас. Вземаме си полуки, смисъл, че в един матч, който наистина имаше заряд, виждаме и публика, наистина имаше и доста така хубави неща и по трибуните, и на терена напрежението вземе ли връх, губим, така че по-спокойно. Добре, благодаря ви. Станимир Стоилов няма как да не е доволен от този успех. Феновете до сега седяха и аплодираха представянето на отбора на Ботев, който победи с 2-0 Левски. Господин Стоилов, вие казахте преди този двубой, че ще се радвате като фен на Ботев за този успех. Каква е емоцията във вас в момента? Нормално е да съм радостен. Една голяма победа срещу сериозен отбор. И нашия отбор игра доста агресивно, повече за да спечели матча. И смятам, че успяхме. Това беше една задача, която се бяхме поставили като за изпълнение. Това, което виждах и чувах през тези 2 месеца в Пловдив, беше, че трябва да нямат 15 години победа над Левски и трябва да се спечели тази победа. Ето, спечелихме. Аз не смятам, че с това съм си свършил работата или нещо. Първа пътя за Ботев е доста дълъг и доста труден. Така че нека да ни до тук нататък в този клуб да не се работи на емоции и на трупка или за една победа, а постепенно да се гради отбор, който наистина да играе качествен футбол. Преди секунди Илян Илиев каза: Ботев Пловдив ни излага тактически. Съгласен ли сте? Сега за тактически имахме си положенията. Според мен трябваше да отбележим още една от две от ситуациите, които имахме. Заслужена победа за нашия отбор. Доколко вече облика на отбора почва да е такъв, какъвто вие искате? 50%. Невероятен матч, невероятна публика. Все пак ми се иска да коментирате и грозните сцени, които се случиха по трибуните, защото до някаква степен те помрачиха за момент футболния празник. Първо, футбол е за хората. Радвам се, че стадиона беше пълен. Радвам се, че донесехме радост на феновете на Ботев. Сега бях концентриран върху матча. Не е приятно, когато стават такива неща, но смятам, че това са така еднолични инциденти са. Добре, благодаря ви, желая ви успех. Марто, връщаме се към теб. С мнението на Станимир Стоилов приключва прякото ни предаване от стадион Христо Ботев. Още веднъж Ботев Пловдив победи Левски с 2-0. Останете с програмата на TV7.